I zdrave, idem ću gledati, a sam Jorgi. I danas imamo cijeli 40 abonata. Da, 40 abonata koji su dosta mnogo za moj kanal. V prvi čas imam oko 19-20 klipa. Nadjam se pak odprava da ih haresva. I mi da, ще продължа с тези клипове, На Clash of Clans ще снимам предимно. Може и на други игри, на Supercell. И ми да, може да снимам и на Boom Beach. На Heyday. И ми да, хора, това ще е за този клип. Мисля, че се абонирате точно 40 човека за мен. Аз ги много ви благодаря. Обичам всички просто, абе. Не знам, много ви благодаря. Айде, до следващото. Чао!